Здравейте! Снощи много сгафих, трябва да се реванширам на приятелката си. Разбрах, че идва тук на лазерна епилация. Дайте ми най-скъпия ваучер, просто да оправим нещата. Оле, сгазили сте Лука. Разбира се, най-скъпия ваучер ли да дам? Да, дайте ми най-скъпия ваучер за най-много процедури. Трябва да оправим ситуацията, защото е много сериозна. Не, че нещо и не ми влиза в работата, ама да попитам, какво толкова сгазихте Лука? Вчера отидох малко на дискотека. Там едно момиче се запознахме. Само танцувахме, нищо не е ставало. Пак ще взети дръпнаха, тя пак ме дръпна да и аз не съм виновен, аз се дърпах, аз реално не го исках, тя сама ме целаше. Вие не сте направили кой знае какво, а пък и сега ще се реванширате, ще купите много скъп ваучер. И според мен, всяка жена мечтае за такъв мъж като вас. Нали? И аз точно така мисля, че жените трябва повече да ценят това, което мъжете правят за тях. Такава жена като вас би била перфектна за мен. Леле, писна ми с своите глупости, вчера не ти ли стигна? Айде, здравей!